Единият от убийците на таксиметровия шофьор остава в ареста, реши съдът, а мярката на другия ще се гледа утре. Още по темата след малко. Добър вечер, вие сте с късните новини на ТВН, аз съм Николай Ангелов. Ето какво ще видите. Всеки втори български младеж смята да емигрира. Плащаме глобите на карти по електронен път. В Добрич го обявят за незапълнени дупки. Двамата младежи, обвинени в убийството на 60-годишния таксиметров шофьор преди дни, днес застанаха пред съда. Магистратите трябваше да решат дали да ги оставят за постоянно в ареста или да ги пуснат у дома. 17-годишните Деян и Николай са обвинени в извършване на грабеж с последвало убийство. Мерките на двамата бяха гледани в различни съдебни заседания, които бяха прекъсвани на няколко пъти с различни мотиви. Мярката на другият обвинен за убийството на 60-годишният таксиметров шофьор в село Николово Николай все още не е известна. Сред защитниците на Николай е и адвокат Марин Марковски. Ами аз се запознах с материалите по делото. Няма обосновано предположение, че той го извършил това престъпление. Не са достатъчно доказателствата, от които да се изведе разбирането на прокуратурата, че трябва да бъде задържан. Тъй като те са обвинени в съучастие, има нещо, което не е както трябва. Както казват, в Дания има нещо гнило. Ние сме във фаза още мярка за отклонение. Линията на защита ще бъде свързана с искане за много неща, но основната е тази, че няма данни, че той е извършил престъпление. Съдът прецени, че ще обяви решението си за мярката на Николай утре. Над 20 семейства живеят по думите им в нечовешки условия, а улицата им не е виждала асфалт от години. Още за проблема вижте в репортажа на Надежда Петрова и оператора Димо Кирилов. Мястото е вилна зона Хайдук Дере. Тук хората разказват, че трудно достигат до домовете си заради разбитата улица. Еми, как да се справяме? Стоим тук, нито ни се почиства, нито пък ни добър пътя. И цяла зима сме като... Докато снега трае, ние сме тук в една клопка. Хората се оплакват, че никой не им обръща внимание, въпреки всички молби и изпратената подписка. От много години, от 7-8 години водим преписка с господин кмета и единственото, което ми се отговаря и на преписката, и на жалбите, не само моя, лично аз съм подавал може би 4-5 и комши, и съседи, живущи тук, които сме целогодишно тук, и всичко ми се отговаря. Много ви благодаря, че сте дейни. При първи удобен случай ще ви подобрим условията. Лошо, лошо, мезерно, зимата не са чисти и пътя е разбит. Разбиваме си колите, чупим, много пари даваме за части и никой не обръща внимание. Писахме до общината, никой не приема. На улицата живеят и много възрастни хора. Те не могат да се придвижват свободно. А да не говорим, ако нещо се наложи, спешна помощ или пожарна да дойде тук. Стига пожарната до там и казва, кажете как да тръгна аз надолу. Екипът ни изпрати запитване до общината, за да разберем дали хората от Хайдук Дере ще се радват на нормални пътища. Повече от половината младежи в България имат намерение да емигрират в чужбина. Това показват резултатите от проведено наскоро национално представително изследване за нагласите в обществото. Най-привлекателните дестинации са Германия, Великобритания и Испания. Според един от авторите на анализа, българските младежи имат прекалено големи очаквания за заплащането у нас, които не отговарят адекватно на качествата и образованието им. Данните на изследователски център Тренд сочат също така, че към настоящия момент над 200 000 млади хора нито учат, нито работят. Трябва да имаме предвид, че пък голям процент от тези хора са учащи, т.е. В социална категория те са разпределени като учащи. Т.е. ние виждаме, че голяма част от... някаква част, сега да не определям точно, но някаква част от тези хора искат да заминат в чужбина, може би поради проста причина, че искат да получат образование в чужбина. Според мен, обаче, голяма част от тези хора, които отиват да учат в чужбина, след това остават да работят в чужбина и не се връщат. Да, защото е много по-лесно реално, когато си млад, когато нямаш примерно семейство, за което да отговаряш, когато през образованието е много по-лесно тези хора, независимо къде отидеш да учиш, да те възприемат и съответно много по-лесно можеш да си намериш работа.
Цялото интервю на Асен Иванов с Евелина Славкова очаквайте утре, 18 февруари, от 19 часа в предаването Детектор. Наложените глоби от КАТ вече ще могат да се плащат и по електронен път. Това съобщиха от прес-центъра на МВР. Това ще може да става през сайта на Министерството. В момента нарушителите могат да плащат наложени глоби по закона за движение по пътищата след въвеждане на необходимите данни. От Министерството уточниха, че за извършване на справки и плащания не се изисква електронен подпис. Румънците отново ще черпят опит от българските аграрни специалисти. На традиционната среща заседание на българо-румънската земеделска група северните ни съседи се запознаха с дейността на Русенския институт по земеделие и семезнание. Инициативата за посещението на румънските земеделци е дошла от самите тях. Ние сме така доста зарадвани от интереса проявен към института, тъй като за всеки научен работник всеки интерес към работата му го мотивира за така по-старателна дейност. Сериозен интерес от страна на румънските земеделци се очаква да предизвика качеството на българските сортове, убедена е доцент Галина Дякова. За нашия регион, колкото ми е известно, особено сортовете люцерна и сортовете лоза са така атрактивни и за румънските производители, тъй като са създадени при почти идентични климатични условия, а и сортовете ни лоза са с доста атрактивни качества и наблюдаваме така проявен интерес от известно време към тях. След посещението на румънците от Земеделския институт се надяват и на бъдеща съвместна работа в областта на науката, а така ще може да се търси и общо европейско финансиране. Като бъдеще това е една възможност, която трябва да се използва. Смятам, че трябва да го направим. Земеделският институт в Образцов Чифлик е един от 25-те в страната, където се развива успешна научна дейност. Основната е селекция на полски култури и лоза върху 6000 декара земеделска земя. В специализирани лаборатории пък се изпитват новосъздадените селекционни форми, като например хлебопекарните качества при пшеницата. 9 души се състезават за генерален директор на ЮНЕСКО на мястото на българката Ирина Бокова. Нейният мандат изтича тази година. Деветимата кандидати ще преминат събеседване в съвета на 26 и 27 април. Решението ще бъде обявено през октомври с тайно гласуване. Генералният директор се предлага от изпълнителният съвет и се назначава от генералната конференция за срок от 4 години. ЮНЕСКО има 196 страни членки и 10 асоциирани членове. Четирима от деветимата кандидати са араби, издигнати от Египет, Катар, Ирак и Ливан. Анализатори коментират, че генерален директор от арабска страна ще предизвика разделение в организацията и често ще има спорове между Израел и арабските страни. Кандидатурата на Франция е министърът на културата Одре Азуле, която е подкрепена от президента Франсуа Оланд. Понеже централата на организацията е в Париж, се смята, че френският кандидат има силни опозиции. Сега с поглед към новините от региона. Улици и тротуари в Добрич се разкопават масово от оператори и частни лица, а след това настилките не се възстановяват. В повечето случаи се отнася до аварии на подземните комуникации, а затова вече ще се налагат санкции. От тази седмица специалистите на община Добрич по устройство на територията започват обход на целия град. Ще бъдат сформирани 4 екипа според разделението на града. Задачата им е да регистрират всички разкопани места с невъзстановена настилка. Много неприятен е фактът, че след разкопаване, после с месеци, а дори и с години, някои от изкопите остават необработени, настилката не се възстановява и ще отбележим върху схема всяко разкопано място, което открием, след което ще издирим кой е направил разкопаването. Освен че ще се търси отговорност, ще бъдат налагани и санкции за невъзстановените настилки. Естествено, че ще бъдат наложени санкции, защото не бива да се смята, че всеки може да прави каквото си иска по инфраструктурата. Тя е обща на всички граждани и всички в някакъв степен са платили, за да я ползват нормално. А сега с поглед към предстоящите избори. Извънредно ще работят гишетата за издаване на документи за самоличност в последната седмица преди предсрочните избори за народни представители на 26 март.
При откраднат или изгубен документ по искане на гражданите, удостоверение за гласуване ще се издава до следващия петък. Приключи срокът за издаване на удостоверение за гласуване по настоящ адрес. Избирателите във Великотърновска област са повече от 220 000, малко над 75 000 от тях са регистрирани по адрес в Старопрестолната община. От тази сутрин започва дългият път на бюлетините за предсрочния избор на народни представители в следващия парламент от печатницата на Българската народна банка към избирателните секции в страната и чужбина. С наближаването на 26 септември все повече великотърновци изразяват твърдо решение да дадат своя вот и надежда с това страната наистина да върви към обещаваното от всички политици по-добро бъдеще. Ще гласувате ли на предстоящите избори? Задължително. Защо според вас е важно да гласуваме? Еми, защото според мен всеки трябва да се даде лично гласа. Променят ли нещо изборите? Еми, за сега не. Да, разбира се. А защо? Еми, защото това е важно. Няма да гласувам, защото съм от трудноселено място. Враца. Нямаш възможност. Няма възможност финансова. 30 лева. Ми, не знам, не съм решила още. Има време. Важно ли е човек да дава вод според вас? В принцип е важно, да. Всеки трябва да си каже своето мнение, да го изкаже по някакъв начин. Важно е, защото всеки трябва да си даде гласа, за да се чувства, че е българин, че трябва да помогне нещо на тази държава и дано да успеем всички с Божата воля да постигнем нещо и резултати, да се наредим в едни добри правила. Не да има корупция, не да има много богати и много бедни, които да ровят изкушовки. Защо според вас е важно човек да гласува? Така смятам за себе си. Дали е важно, не мога да кажа. А надявате ли се, че нещо все пак ще се промени? Да, надявам се. В края на миналата седмица приключи срокът за подаване на заявление за гласуване по настоящ адрес. 416 ще са избирателните секции в областта по предварителни данни на Централната избирателна комисия. Броят на гласоподавателите надхвърля 220 000 души. Малко над 75 000 са жителите на общината, които ще имат право да упражнят своя глас следващата неделя. Община Хитрино готви над 12 проекта, с които да кандидатства пред еврофондовете за подобрение на инфраструктурата в пострадалото от адския взрив след влаковата катастрофа на 10 декември населено място. В момента Общинската администрация готви документацията по проектите, с които ще кандидатства по оперативна програма Селски региони. Но срещаме много различни трудности. Собственост на имоти, отчуждавания, преминавания. Не успяхме, затова направих едно писмо този срок да бъде удължен. Удължен е срока до 30 април, но ние няма да чакаме последния срок и там, където сме готови с проектите, които имат готовност, постепенно ще ги внасяме. Всички проекти са за ремонтни дейности в публичния сектор за 20 милиона лева. Ще бъдат изградени водопровод, тротуари, осветление, улиците ще се асфалтират. Ще бъде изграден младежки клуб и ремонтирани детската градина, училището и ученическия стадион. В частния сектор също се работи усилено. Сега е на етап остойностяване, което го правят самите те, т.е. фирмите, които ще строят или камерата. Аз следам на какъв принцип една фирма ли, или всяка фирма ще строи по една къща ли. И ние пък тук поповете, правенето на визите за проектиране и трябва в рамките на месец и половина да стигнем до строително разрешение. Съвсем реалистично е предположението на градоначалника, че в началото на месец май ще започне строежа на 21 къщи, съборени от адския взрив. Над 70 къщи пък се нуждаят от частичен ремонт. Това, което е по социалния фонд за частичните ремонти, за основните ремонти, се надявам тук до 15-20 дена да имаме първите сключени договори и да почне и това като дейност. Сега ще видим според средствата. Може някои дейности да отпаднат за сметка на да обхванем повече къщи. Най-вече ще искаме покривните конструкции на повечето къщи да бъдат подменени, направени и оттам нататък вече, доколкото позволяват средствата, ще влеземе и вътре. Средствата са 5 милиона. От тях обаче се отделят пари за долекуване на тежко пострадалите, топлият безплатен обяд в рамките на 6 месеца, за обзавеждане, електроуреди и ремонти. Над 2 милиона лева са събрани в сметката на БЧК, близо 800 хиляди пък са дарени по сметката на общината. Те парите никой не стигат.
Но аз мисля, че в рамките на тези средства съм убеден, че нашите хора ще останат доволни от това, което сме успели със съвместни усилия. Благодарение на всички институции, на всички медии, на целия български народ, аз мисля, че усмивката в хората на Хитрово ще се върне. То беше заплачено. Не искам да се връщам. Очаква се реализацията на проектите по еврофондовете да започне още през есента. Продължаваме с новините от света. Властите в италианската област Сицилия временно спряха полетите към летище Комизо. Причината за това е пепел от вулкана Етна, който продължава да изригва лава. Полетите към Комизо са били преустановени за часове, а пристигащите полети на летище Катания са намалени до 5 за час. Десетима души са пострадали след новото изригване на вулкана Етна. Група от туристи и журналисти се приближили опасно близо до кратера на вулкана, докато той изхвърлял лава и камъни. Хората са получили леки изгаряния и травми по крайниците. Шестима от ранените са откарани в болница, но няма опасност за живота им. Ирландците по цял свят се събират на днешния 17 март, за да отпразнуват празника на своята култура, Свети Патрик. Традиционен символ на деня е детелината, която е емблема на Ирландия. Според една от легендите, Свети Патрик използвал трилистна детелина в проповедите си, за да обясни триединството на Отец, Син и Свети Дух. Оригиналният цвят на дрехите на Свети Патрик е бил син. Поради използваната от него детелина по време на проповедите, почет на светеца се отдава чрез зеления цвят. В Ирландия датата се отбелязва масово с паради, благотворителни акции и с много бира, оцветена в зелено. Най-големите чествания на празника стават в Дъблин, където всяка година се събират стотици хиляди хора. Така се разделяме. Не пропускайте тази вечер от 22 часа втори епизод на най-новото предаване за технологии и умни неща в ефира на TVN Интерфейс с водещ Никола Илчев. Повече новини вижте на сайта ни tvn.bg. Останете с програмата ни. Приятна вечер!